Цинкът е основен минерал за човека. Участва в над 300 ензимни реакции. Тялото не го складира и затова е необходимо да се приема с храната и то ежедневно. Дали ви липсва цинк, може да разберете по някои основни фактори, като например косопат, суха лющеща се кожа, бели петна по ногтите, както и често разболяване или нисък имунитет. Друго, което специалистите казват, че е изключително важно да го наблюдаваме и е възможно да е свързано с липса на цинк, това е загубата на вкус и обоняние или намалени такива. Така че, ако имате нужда от цинк и започнете да го приемате, ще видите веднага разликата, тъй като тя е значителна при хора с дефицит на този елемент. Цинка се съдържа в яйца, нахут и леща.